М3 G80. Сток. Да, абсолютно изцяло сток. Да, около 700 коня. Сток. Да, сток. GR Yaris наистина не им се вярва на тези БМВ-та. Ако преди си обичах колата, сега е вече... Колата е невероятна. Невероятна е колата. Всички искаме да я караме и всички знаем, че колата е невероятна. Един приятел се прецака и си купи Empower и сега иска и Ярис. И сега иска Ярис. Съжалявам. По-малко са. Така че купете си Ярис, а не BMW. Това не е Ярис, това е GR Yaris. Има голяма разлика. 360-та издържа, това е най-важното. Оцеля 360-та, абсолютно, което беше най-неочаквано. Тръгна с заявка, че няма да се кара. Тръгна с заявка, че няма да се кара, обаче иска да се кара и като я караш на високи обороти, държи. Аз карам електромобил, бе, хора. Смисъл, нищо особено. Карам си, пътувам си, придвижвам се, зареждам си, връщам се, всичко ми е наред. Покарах, местих една кола на паркинга, за да направя път на другите. GR Yaris не е по-бърз от BMW. Къде? Тук ли? Навсякъде. Мега добро събитие, мега добра компания. Пак магията е в подбора на хората. Всичко е абсолютно по мет и масло. Остава ти възможност да се наслаждаваш, да си тук и сега в момента, не да мислиш за подробности. Магия. Абсолютна магия. Също както винаги си перфектен. Всичко е топ. Нямам думи, наистина. Не съм очаквал всичко да ме хареса. Организацията е уникална. Нищо не бих променил. Наистина всичко е планувано перфектно. Времето, в което тръгваме, в което спираме, където се събираме, всичко е топ. Самото събитие страшно много ми харесва точно заради това, че е подредено, че имам време да се видя с тях, да поговоря с тях, да прекарам време с тях. Хора, които иначе трудно се виждаме с тях в ежедневието. Тук сме изолирани и имаме време да бъдем заедно. Евала на всички замесени, всичките места, на които отсядаме. Никаква снобарщина няма, което много ме радва. Колите ги разбихме от каране, толкова боядаха. Уникално. Е едно място, което го правят хората. Тия хора, които са тук, това е Трансфалгарашан. Иначе е просто един проход. За мен бавно, напоително на дупки и красиво на гледки. Това е братле някакъв обикновен път, който когато попаднеш сред правилните хора, става някаква емоция, която те кара да се чувстваш щастлив. Една приятна разходка с едни приятни хора и да се върнем едни 10 години назад поне. Да, даже 11 казват. Сбъдната мечта със сигурност. Трансфалгарашан е един много хубав проход, дето всички дават много газ. Много хубаво се кара, обаче Чичко вече ражда сал. За мен беше като ден от Top Gear или както брат ми написа по-рано, все едно епизод от Automotorsport гледам. Това е някаква така сбъдната мечта за мен, нещо, което винаги съм искал да направя и не мога повярвам, че тук за 2 дена толкова много емоции изпитах и всичко това е факт. И на практика това, което го прави специално за мен е, че тук хората, с които ние идваме, са много културни, имат един много специфичен подход към шофирането, да пазят останалите и ми е кеф да съм с такива хора. Доза магичност има в цялата работа. За каране е прекрасно, сцеплението е страхотно, но ако не беше ония командир от среща, който да организира всички тия хора тук, всички да сме заедно, да караме заедно, всичко ще да бъде пито платено. А в момента е
магия и огън. За първи път идвам тук и надмина много високите ми очаквания. Нещо, което според мен всеки един автомобилен фен трябва да изживее поне веднъж в живота си, аз със сигурност няма да ми е последен. Това е буквално един от най-щастливите дни в живота ми, заради всичко, което се случи и го казвам много отговорно това нещо. Дойдох да давам АТФ флуидна течност на природата тук. Днеска беше по-еляшко. Имахме време да се насладим на Траншва Грашан и да видим как някакви наши приятели от едно време нямат думи. Много емоционално, не само заради скоростта и самото каране, но и заради гледката. Много ме беше страх. Нещо много съм почнал да мисля от към възрастните. Страхотни завои. Не мога да се представя да съм в по-добра компания като цяло. Асфалта държи, много е грапав. Ние днеска малко го изгладихме. Уникално преживяване, уникално каране днеска. Аз идвам на Траншва Грашан заради хората. Магично, прекрасно, тая цялата природа, това е такава енергия, отделно вашата енергия на всички участници тук, защото аз съм пасажир-навигатор. Завоите и мечките. Yeah. Let's go. We just gotta go hard. I go the hardest. I bring the pain. Not what you used to. It's all part of the game. Yeah, I just gotta go hard. I just gotta go hard. Go hard. Go hard. Yeah. Oh yeah, the beast back. Adrenaline pumping through my veins, can't relax. Original, I am not the same as these cats. I sting them if they never ever minding their beeswax. I don't ever cap, but I'm wearing like 3 hats. Never been a rat, but I know where the cheese at. You'll never get a trophy cause they all here where we at. You better believe that. When it's all said and done, I'll still be here standing. Аз видях изключително много усмивки. Видях баси готините хора. Готините места са ясни, защото ние си ги бехме избрали, знаехме къде идваме, ама не всички хора знаеха и май останаха доволни. Надявам се да е така. Супер много щастлив съм, че пак сме тук. Това вече е 11-та година, откакто за първи път стъпихме тук. И смятам, одеве Боян, между другото си говорихме и вика, човек, не знам как е възможно всяко следващо идване да е по-яко от предишното. Надявам се наистина да е било така и хората наистина да са усмихнати искрено, а не, нали, защото трябва да ни кажат, че е било готино. Сега имахме си някакви издънки, скандализирахме всички наоколо, защото гърмиме, трещиме, минаваме покрай някакви хора с 100 км разлика в позволените места, нали, по немските автобани наоколо. 100 км дистанция разлика? Да, точно така. Ти за какво го правиш това? Баси, ти какво въпрос не Ами, не знам. Кажи, защото искаш да ги видиш тия хора. Точно така. Искам да видя тия усмивки на хората и това много ми липсваше, защото последните години в странство, нали, покрай мотоспорта, много ми липсва да виждам усмихнати хора от това, че сме се събрали просто за нищо правене. Защото това нашето е нищо правене. Ние не стигаме от точка А до точка Б, ние не отиваме някъде, ние не правим нещо конкретно. Ние просто сме се събрали да се радваме на тия купчини желязо, дето имаме, независимо дали са електрически, бензинови, дизелови, с ръчни кутии, с каквото и да било там. Просто хората са тук, за да се забавляват, да споделят някаква страст, която имат и мене това ме кефи да ги виждам как се палят от това нещо и да преживяват някакви неща, благодарение на този събиращ и обединяващ фактор, който ние имаме в лицето на автомобилите, което за мен е безценно. Истина. Защо хората идват на Траншва Грашан? Да вият мечките, брат. Няма лимит, таван ни е небето.